Здравейте! Ето как може да създадете аватар на човек с помощта на специален плагин на Epic Games MetaHuman. И сега и следите плагина MetaHuman. Посетете вебсайта на Epic Games и намерете раздела за MetaHuman. Оттам може да изтеглите и инсталирате необходимия плагин. Започнете създаването на аватара, след като инсталирате плагина, стартирайте го и изберете опцията за създаване на нов MetaHuman. Тук ще имате възможността да избирате между различни базови модели. Ето и необходимите стъпки. Персонализирайте вашия аватар, използвайте различните инструменти и опции в плагина, за да персонализирате вашия аватар. Може да промените черти на лицето, цвят на кожата, прическа, очи и много други параметри, за да дадете уникален и реалистичен образ. Анимирайте вашия MetaHuman, след като сте доволни от външния вид на вашия аватар, може да използвате инструментите за анимация, за да дадете живот на вашия MetaHuman. Това включва анимиране на лицеви изрази, движение и дори глас. Експортирайте и използвайте вашия аватар. След като завършите създаването и анимацията, може да експортирате вашия MetaHuman за използване в различни проекти или приложения. За да стартирате MetaHuman Creator на Epic Games, следвайте тези стъпки. Създайте аккаунт в Epic Games и инсталирайте Unreal Engine. Преди да използвате MetaHuman Creator, трябва да имате аккаунт в Epic Games и инсталиран Unreal Engine. Ако все още не сте го направили, посетете вебсайта на Epic Games и създайте аккаунт, след това изтеглете и инсталирайте Unreal Engine. Достъп до MetaHuman Creator. MetaHuman Creator е облачна базирана платформа и се достъпва през браузър. Влезте в аккаунта си в Epic Games и отидете на вебсайта на MetaHuman Creator. Започнете създаването на MetaHuman, след като влезете в платформата, изберете опцията за създаване на нов MetaHuman. Тук ще имате възможността да изберете между различни предварително създадени базови модели и да започнете от нулата. Персонализирайте вашия MetaHuman, използвайте различни инструменти в платформата, за да персонализирате вашия MetaHuman. Може да промените черти на лицето, цвят на кожата, прическа и други, за да създадете уникален образ. Ако имате предварително създадени модели MetaHuman Creator и искате да изтриете един от тях, за да генерирате пробен модел, ето стъпките, които трябва да следвате. Отворете MetaHuman Creator, влезте в аккаунта си на Epic Games и стартирайте MetaHuman Creator от браузъра си. Намерете съществуващия модел, отидете в раздела, където са съхранени вашите създадени MetaHumans. Тук трябва да видите всички модели, които сте създали до момента. Изтриане на модела, изберете модела, който искате да изтриете. Трябва да има опция за изтриване или премахване на модела. Потвърдете изтриването, когато ви бъде поискано. Създаване пробен модел. След като изтриете стария модел, може да започне създаването на пробен модел. Изберете опция за създаване на нов MetaHuman и следвайте процеса на персонализиране, за да създадете желания от вас модел. В MetaHuman Creator на Epic Games инструментите Blend, Sculpt и Move са ключови за детайлното оформяне на лицето на MetaHuman. Ето как работят тези инструменти. Първо, Blend. Смесване. Функционалност. Инструмента Blend позволява на потребителя да смесва черти от различни предварително зададени лица. Това може да включи черти като формата на челюстта, очите, носа, устата и други. Използвайки плъзгачи, може да смесвате характеристики на различни лица, за да създадете уникален хибрид. Например, може да комбинирате формата на носа от един модел с устата на друг, като така създавате нова уникална черта. Приложение този инструмент е изключително полезен за бързо създаване на разнообразни лицеви черти, които са реалистични, уникални и за експериментиране с различни комбинации. Второ, Sculpt. Sculpt е по-детайлен инструмент, който позволява фини корекции на лицевите черти. Той дава възможност за прецизно модифициране на отделни области на лицето. Sculpt може да кликате и влачите директно върху 3D модела, за да променяте формата на различни аспекти на лицето. Например, може да промените размера на носа, височината на челото, формата на бузите и други. Този инструмент е особено полезен за създаване на уникални и детайлни лицеви черти, които не могат да бъдат постигнати само с Blend. Move. Преместване. Функционалност. Инструментът Move е предназначен за преместване на отделни черти на лицето. Той позволява регулиране на позициите на такива елементи, като очи, уста, нос и уши.
С помощта на Move може да кликнете и влачите за промените позицията на определени черти на лицето. Например, може да регулирате разстоянието между очите или да промените позицията на устата. Този инструмент е идеален за коригиране на обща хармония на лицето и за балансиране на лицевите черти в пространството. В комбинация тези три инструмента предоставят богат набор от възможности за персонализация на лицето на MetaHuman, като ви позволяват да създадете изключително реалистични и уникални човешки образи. Всеки инструмент има своята сила и приложение, което позволява фин-тунинг на всеки аспект на лицевата структура.
се, че са напълно завършили и са доволни от вашия MetaHuman модел в MetaHuman Creator. Проверете всички аспекти на модела, включително лицеви черти, коса, кожа и облекло. Използваме бутона Add, намерете и натиснете бутон Add в интерфейса на MetaHuman Creator. Този бутон инициира процеса на добавяне на вашия MetaHuman модел в Unreal Engine. Процеса на добавяне. Процесът на добавяне може да отнеме известно време, тъй като данните на модела се прехвърлят в Unreal Engine. В зависимост от размера и сложността на модела, може да е необходимо да изчакате малко. Потвърждение на добавяне ще получите уведомление в Unreal Engine, когато моделът бъде успешно добавен. Проверете, че моделът е коректно добавен и е готов за изпълнение. Интегриране на добавени програми Icon и Character Creator. Icon за анимация. Icon е мощна програма за създаване на анимации в реално време. Може да създадете динамични, реалистични анимации и да интегрирате в вашите проекти в Unreal Engine. Character Creator за създаване на персонажи. С Character Creator може да създадете детайлни 3D персонажи с сложна анатомия и текстури. Предлага се голямо разнообразие от опции за персонализация, които позволяват създаването на уникални персонажи. Експортиране и импортиране в Unreal Engine. След като създадете персонаж в Icon и Character Creator, може да го изпортирате като файл съвместим с Unreal Engine. Импортирайте експортиране файл в Unreal Engine, където може да бъде използван за различни цели, включително анимации, игри и виртуални сцени. Важни забележки. Съвместимост. Уверете се, че всички софтуери са актуализирани до последните версии, за да гарантирате максимална съвместимост. Ресурси. Бъдете наясно, че процесите на експортиране и импортиране могат да бъдат големи, да изискват мощен хардуер. Като комбинирате тези мощни инструменти, вие значително разширявате възможностите си